Единственото, което знам е, че имам само 10 евро за следващите 7 дни. А ако се питате защо го правя, сега ще ви разкажа. Как е възможно храна за 2, макс 3 дена да струва 40 евро? Хора, за 9 дни, не всъщност 8, за 8 дни ние дадохме 300 лева за храна. И всъщност именно заради това реших да направя този експеримент и да проверим дали е възможно въобще по някакъв начин да оцелеем с 10 евро за 7 дни. На мен ми звучи абсурдно и честно казано не вярвам на 100% че ще се справя, но ще видим заедно дали това въобще е постижимо. Правилата на експеримента са доста прости. Първо, не мога да ям никаква друга храна, освен тази, която съм закупила с въпросните 10 евро. Второ, абсолютно никакви почерпки. Няма значение дали ще е бомбонче, филийка, все тая. Не мога да ям никаква друга храна. И трето, никакви доставки от ресторанти и така нататък. И тъй като това е експеримент, нямам конкретен план какво точно ще пазарувам. Сега ще разгледам част от брошурите на Била, Kaufland, Lidl, може би ще мина и през пазара, за да видя какви стоки мога да купя и какво точно мога да напазарувам за тези 10 евро. Идеята е следната. Мога да пазарувам по всяко време на деня, но стига да не надвишавам сумата от 10 евро за 7 дни. Ще се старая да пазарувам продукти на промоция, а също така ще прескочим през пазара до нас, където може би цените ще са малко по-ниски. Ако ми останат продукти от предния ден, мога да ги използвам. Ако се случва нещо интересно, също така ще снимам. И още нещо много важно. Не живея сама, което значи автоматично, че ще се наложи да тествам и волята си, а именно да не се изкуша да ям другата храна. Като ако това все пак се случи, ще ви споделя и с това този експеримент ще приключи с срам и провал за мен. А ако майка ми знаеше за този експеримент, със сигурност щеше да каже пак с твоите глупости. Отиваме до магазина, първо до Билата. Взела съм си такава трубичка, макар и да не е много чиста, но ще свърши работа. И докато съм в блока ще ви кажа всъщност какво съм си планирала да купя, поне от Билата. Картофи, брашно, тиквички, моркови, цвекло, овес и лук. Като разберете, всичко е в много малки количества, защото просто иначе парите няма да ми стигнат. Както виждате, в момента отивам на пазар и се чудя какво мога да си купя наистина сносно с тези буквално смешни пари, което едновременно да ме нахрани и да не е като подметка. Значи хора, обещавам ви, че ако това видео стане вайрал, следващият път експеримента ще е брутален и ще е цял месец. И сметката е такава, че за тези неща, които купих сега, дадох 1,44 евро, което е практически 3 лева. Знам, че за някой може да звучи мърморещо, ама това за мен е абсурдно до сега. Купих 1 кг брашно, купих една малка тиквичка, която е 150 грама, купих 700 грама картофи точно и купих 200 грама моркови. И затова дадох 3 лева практически, което преди около може би година ще да струва 2 пъти по-малко, ако не и повече. Като имайте на предвид, че в момента хванах намаление и не можах да купя всъщност цвекло, лук и овес. Това са нещата, които сега ще търсим в Kaufland, въпреки че не са намалени. И надеждата ми, честно казвам, че ще се получи да оцелея за 10 евро 7 дни, се изпарява направо още сега. И за да не умра от глад на третия ден, реших да добавя ново правило. Какво ще ми кажете? Мога да си го позволя. Все пак аз съм режисьора, продуцента, сценариста и там още 10 000 глупости зад кадър. Така, за всеки 10 000 изминати крачки ще добавям по 50 цента към бюджета за храна, но мога да спечеля максимум 2 евро за цялото предизвикателство. Честно казано, имах чувството, че след като започнах агресивно да беля зелката, ще ме изгонят от магазина, а мъжа ми май го хвана буквално срам, че е с мен и снимам това, защото иначе до вечера ще спи сам под завивките. Хората около мен май решиха, че съм клошар, ама честно казано и аз щях да си помисля това и всъщност не ги виня. И сега по план трябва да купим още няколко неща, именно ориз, намаления, макарони също намалените, овеса трябва да намерим и да вземем кайма 2 пакета, която е по 50 цента едния пакет и честно казано вътре много ме съмнява да има дори грам месо.
А отутре всичко е това, което има тук сладко, разбирайте и така нататък. Със сигурност няма да си позволя дори едно нещо за тези 10 евро. Общо взето търсех само най-ефтините и сигурно долнопробни продукти, ама с 10 евро не мога да си позволя едни бомбони, а пък за качествена храна дори да не говорим. Така че ако искате да помогнете на този канал да се развива, можете да го направите като се абонирате, харесате и коментирате това видео. Търся въпросната кайма, която е 50 цента и честно казано в момента не я намирам. И ме притеснява дали въобще е останало от нея. А при търсенето на каймата, която е от всичко друго, ама не и от месо, ударих на камък. На брошурата има кайма Мегдан намалена. Може да покажете? Ми търсихме навсякъде вече поне 20 минути. Ще може да ориентирате. Ще намерихме сами тези, обаче не и тях. Искам 2 бутчета от тези намалените. Да. Ами той човек, който търси промоции, трябва да се научи да става буквално с първите петли, защото в 8 вечерта бабите се разграбили всичко и нямаше нищо. Приключих с последния пазар поне за днеска. Останаха пари още и ресто. В Kaufland похарчих още сума от 3,55 евро. Тук може да видите реално какво съм купила. А от Lidl съм похарчила 44 цента. Като там по принцип трябваше да има едни други домати по-евтини, обаче ги нямаше, се оказа, че са от четвъртъка и съм взела малко по-скъпите, ама съвсем малко. Така, купих бяло зеле за 19 цента. Макарони златен клас за 39 цента. Аз вече ги знам някои цени наизуст, така доматите бяха 14 цента ли? Не, 18. Не, 26 цента са тези два домата. Една ябълка. Всъщност ще ви оставя направо тук касовата бележка, че ми е много трудно така. Бутчета за 26 цента 2 миниатюрни. Ориз 80 нещо цента беше той. Овес фин имаше намаление с целите 5 цента. Та беше 91 той. Един банан за 28 цента. И една миниатюрно червено цвекло и една нектаринка. И всъщност за сега е това. Нямам си на идея как точно ще се храня с тия продукти, че да ми стигнат за това време, защото тя не е идеята да ям само един ориз. Нали, идеята да има някакво, поне доколкото е възможно, естествено разнообразие. И това са реално общо продуктите, които съм купила в момента, като реално нямаше каймата от тая ефтината, която въобще не е кайма със сигурност, но утре ще видим дали има нея. Сумата, която ми е останала е в момента така 4 евро. 4 евро 57 цента, като реално тук ще се махне каймата цената. Ще ми останат може би около 3 евро. За другите дни, сряда, четвъртъка нещо такова ще пазаруваме. Вече ще го преценя. Не знам, може да кажете според вас това малко ли, много ли продукт, като общо сумата на тези неща е около 6,50 евро.